Здравейте хора, аз съм Радипи и днес ще снимаме Mini Walls в Hypixel. Mini Walls е една игра, която я нямаме в български сървър. Тук трябва да пазим лидерът ни, иначе не можем да се респаунваме като умираме. Ако лидерът ни е убит, тогава вече, ако умрем, умираме докато не свърши играта. Тук мисля, че някой е прокопал път за лидера. Да, със сигурност. Ехе, климата наведнъж. Nice try. Лидера ни е GG според мене. Трябва да го пазим. Лидер ни е на 1%, затова аз отивам горе. Да си живея живота. Видяхте ли пише Your mini leader dead. You can longer respawn. Тоест не мога да се респаунвам повече. И затова ще седя и тук и ще гледам да килна някой. Става 3 човека от нашия отбор. Добре, че спряха да ни бият. Тук лидерите им са почти на 0%, тъй че ще бъдат лесни, като след 40 секунди започне deathmatch и всички лидери умрат. Да, до тогава сигурно червения ще бъде умрял. За зеления не сме сигурни. Добре. Така, още 20 секунди. 15 и всички сме без лидери. Така, 3 секунди. Yes. Deathmatch, watch your step. Това означава, че тук блоковете изчезват и да не сме до края, защото ще паднем. Така, от всеки отбор има по 2 играча, освен... Добре, така, това не го очаквах изобщо. Сега, тук сме 2, а в другите са само по 1. Само от червени остана някакъв. Добре, айде да го убием. Уху! GG! Добре. Сега ще изиграем още една игра. Много трудно да се спечели тук, защото ударите, като умрат на дейтмача, могат да те убият с лък на 2 удара. Тъй, че добре. Така, сега аз мисля да прокопая път, за да отида до сините. Така, изглежда, че те са ни прокопали пътя по-скоро. Добре. Поне знаем, че можем да го
заградим. Тук е тоя. Няма да ни докоснеш уидъра, бро. Добре. Има 2 минути до дет матча, тъй че да не се притесняваме много. Да убием този уидър. Нищо, че ще умрем. Поне му намалихме живот. Нашия уидър на 49%. Трябва да отидем при жълтите. И аз ще заградя уидъра. Така и готово. Само да сложа тая вълна. Ел мини уидър дет. И как той беше на най-много проценти? Нищо. Поне сега всички сме с еднакви проценти тук. 7%, 6% ни е нашия удар, даже вече 5%. Аз отивам най-нагоре. Пак. Така. Сега тук просто трябва да се качи на това дърво. Да чакам 30 секунди за дедматч. Даже няма да ми трябва да чакам, защото са почти умрели те уидъри. Добре. И двата уидъра са на 1 HP. Затова идвам да убия този тук. 3, 2, 1. Хаха. Точно на време. Добре, ние сме най-малко този път. Да видим, можем ли пак да спечелим? Дано... Охо, супер! Станаха по един от двата отбора. Пак! И ние пак ще се опитаме да ги убием. GG. Ние печелим. Надявам се клипа да ви е харесал. Дайте идеи за други клипове и ще се видим скоро.